Има си един типаж хора, които си харесват определен тип коли. Такива са като Волвото, такива са като Субарото. Днес ще видиме колко струва не да си го купиме, а да си го обслужиме Subaru Outback 3-та генерация. 3.6 6-цилиндров боксер срещу 4-цилиндров 2.5. Дали си заслужава, кое да вземе и колко струва? Айде, да ги видиме тия звезди колко са скъпи. Значи като почне, то Субарото толкова е проходимо, те джиповете не могат там, само Субарото минава, то това 4x4, то е уникално. То да видиш тази кола. Малко с годините даже и комфортни ги направих. Айде да видиме от автогараж, какво са ни приготвили, да видиме колко струва. Какво става? Субаро, симетрикъл, АВД, Outback, тук камерка, звездички, абе всичко, каквото искаш. Сядаме, гледаме да не се ритнеме в теглича, защото комбито вече е голямо. Взимаме листчето на автогараж и да зачетеме. Значи ще ви ги дела на 4 цилиндров и на шестак. 2.5 срещу 3.6. Така, филтър маслен при четвъртака между 7 и 16 лева. При шестака между 7 и 16 лева. Ууу, браво бе! Филтър горивен при четвъртака от 27 до 48, от 48 до 60. При шестака. Филтър въздушен между 16 лева и 28 лева. Между 16 и 28 е при 3.6-цата. Филтър купе между 20 и 50. Филтър купе между 20 и 50. Така. Рема комплект при четвъртака между 360 и 540 лева. При 3.6-цата нема цена. Що нема? Какво ще ви подскажа на края на епизода. Шарнирче между 18 и 40 лева. Шарнирче обаче, искам да видите, между 30 и 60 лева. Това означава, че има разлика в окачването. Явно е усилено, защото отпред шестачето тежи. Свещи между 15 и 35 лева, съответно 60 и 140. Тук обаче имаме 6 броя, между 16 и 30 лева и съответно между 96 и 170 лева. Масълце, разбира се, една тубичка Раймаксче, 100 кинта. При шестачето обаче може малко отгоре. Харче ли има салце, може си вземете и единичка, разбира се, за да може си доливате. Накладки между 65 и 155 лева, като накладките между 65 и 155 лева се окажа, че спирачките са еднакви. Дискове между 90 и 190, съответно при шестака между 90 и 190. Значи окачването е усилено, спирачките обаче едни и същите. Знаем още при STI, че не се гордеят с огромни спирачки. Автоматична скоростна кутия при четвъртака между 250 и 350 лева и съответно при шестака между 250 и 350 лева. Но искам да разграничиме нещо много ясно. 4 цилиндровите, 2.5-ците обикновено са с CVT, а шестака е с нормална автоматична скоростна кутия. И за това 3.6-ците е за предпочитане. Така, водна помпа между 102 и 190 лева при четвъртака и между 165 и 270 лева при шестачето. Та, какво е заключението? Между 1205 лева и 1936 лева е при 4 цилиндровото и при шестака е между 977 лева, значи даже по-ефтино, до 1636 лева. Значи се оказва, че да обслужваш 6 цилиндров 3.6 с по-хубавата кутия е по-ефтино, отколкото да караш 4 цилиндров бензин. Но сега ще ви подскажа какво се случва с веригата комплект за 3.6-цата. Няма и абсолютно никъде и единствено и само може би трябва в Subaru. Що ми я няма, значи почти не се сменя. Явно е здраво. Така че всъщност кой да избереме, бих избрал определено 3.6-цата. Става на газ, гледайте да вземете на малки километри, честа смяна на масло, въобще не си правете шегички, над 10 000 не.
И оттам насетне карате Subaru 4x4, отидете къде си пожелаете и може да дърпате без проблем с голям багажник. И отзад има много място, ела да ви шева. Гледай. Туби, чаршафи, жилетки, каквото искаш. Това е положението. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни. Бричка.com, Facebook, Instagram. Не забравяйте. Автогараж, нашия регулатор за авточасти в България. Звънете, не ги жалете. За да мога направите сверка и най-вече да ви намерят каквото ви трябва.